Здравейте, вие сте с Култура БГ. Какво предстои днес? Първата ни среща е с две режисьорки, гости на София Документал, с съвсем различни филми, съвсем различна тематика, но вярвам много интересни за нашите зрители. Едната гостенка е Хана Бадзяка от Беларус и Палома Сапата от Испания за превода. Ще ни помага Илиана Атанасова. Здравейте, много се радвам, че сте тук. След мъничко ще говорим за вашите филми и за вашето присъствие на София Документал, но да кажа какво предстои друго в предаването. Изложбата Happy в галерия Структура, както подсказва заглавието, ще разберем повече за проекта. Той е с български художници, но куратор е швед Йохан Густавсон, който ще ни гостува тук заедно с галеристката Мария Василева. И разбира се, следим какво се случва, кинособитието във Варна, Златната роза. Там е Албена Александрова. Здравей, Албена! Здравейте и всички колеги от екипа на Култура БГ. Днес ще бъде емоционално от 41-я фестивал на български игрален филм Златна роза във Варна, защото имаме една много хубава среща с юбилярката, сериозен, внушителен юбилей на актрисата, великолепната Меглена Караламбова, която е и лице на фестивала, както вече сме забелязали тези дни. Освен това, в контекста на режисьорки в киното, ще ви срещнем вече с пълнометражни филми от конкурсната програма на две авторки жени, чийто дебют се представя тук във Варна. С актьорите Албена Колева и Иван Бърнев ще говорим за филмите «Ароматна липа», първата българо-американска продукция, и «Васил», българо-испанска продукция. Ще бъде много интересно, но за всичко това след минути. Благодаря, Албена. Очакваме те малко по-късно. А сега към темите на документалните филми на двете ни гостенки. София Документал, фестивал, който представя истории от нашата съвременност, фокус върху правата на човека. Едната история, която ни разказва Хана Бадзяка във филма «Родина», откриващия филм на фестивала, е от Беларус. Другия филм идва от Испания с Палома Сапата и се нарича «Ла Сингла». Между другото, днес може да го гледате в кино «Одеон» от 18 часа. Но сега започваме с темата от Беларус. Тема, свързана с това какво се случва в задължителната военна служба в Беларус. Всъщност, Хана, разкажете повече вие. Проектът е свързан с задължителната военна служба в страната, в армията на страната. Има много събития, като масовите протести в Беларус, войната. Тоест, темата става по-широка и става по-скоро въпрос за оцеляване в обществото. Добре, какво се случва? Разкажете в казармите в Беларус, доколкото почетох не съм гледала вашия филм, но така наречената дедовщина, става въпрос за малтретиране на младите войници. Разкажете повече. Военната служба е задължителна в Беларус за всеки мъж. И има много насилие в културата от начина, по който се случва това във всички затворени общества. Защото има известни ритуали, които са свързани с влизането в казармата. Има много натиск и много насилие. И след това, когато вече човек е стар войник, по същия начин се отнася с по-младите. Това е един затворен кръг, от който няма излизане. И е свързан с цялото общество, защото от казармата тези хора излизат травмирани и по същия начин се отнасят към обществото, както са се отнасяли към тях казармата. Това е много известен факт.
известен на цялото общество, но той се счита за един ритуал, чрез който момчетата стават мъже. И затова в обществото не се обръща внимание. Какви размери има този ритуал, както го наричате, и последващото отражение върху цялото общество? Вероятно, вие това изследвате във филма. Това е физическо насилие, побой, побойща, унижения. Има налудничеви идеи, като например да пълзат по пода и да мият пода с бельото си. Това е насилие. И когато човек има рожден ден, му слагат масло в шапката и трябва да си носи шапката с маслото. Младите войници са почти роби на възрастните, вършат всичко вместо по-старите войници, вършат всичко вместо тях. През кого разказвате тази история? Какви са героите на вашия филм? Има няколко сюжетни линии. Някои от героите са майки, които са загубили синовете си, и то в мирно време, не в война, по време на военната си служба. Така че това е първият човек, майката на такова момче, което представя този въпрос пред медиите и се опитва да води съдебен процес, да обедини други майки и да се бори с системата, за да я промени по някакъв начин. Вторият основен персонаж е един млад човек, който тепърва ще влиза в армията, и неговите приятели, които също са млади хора и които предстои да влезат в армия. Има дълъг списък на фестивали, на които е представен вече филма. Пропуснах да кажа, че той е създаден заедно Хана Бадзяка, заедно с Александър Михалкович. Кой застава за този филм? Как успяхте да го направите? Вие сте се занимавали с журналистика предимно до този момент. Кой ви подкрепи и кой ви пречеше по време на създаването? Имаше ли пречки? Нямаше да е възможно без европейска подкрепа да се направи този филм, защото в Беларус няма филмова индустрия в истинския смисъл на думата. Затова разчитаме на международни средства. Имахме и шведски копродуцент, норвежки копродуцент. Така успяхме да направим филма. Аз съм имала проблеми като журналист. В миналото много е трудно да се снима и не се получава разрешение за снимане на определени места. И затова в някои случаи се опитахме тайно да снимаме, правихме се на посетители или снимахме военни паради и така нататък, защото е трудно, невъзможно да се получи разрешение за снимане. Така че снимахме по други начин. Добре, нека сега да поговорим за Ла Сингла, да отидем до Испания с една интересна история. На финала на разговор ще си поговорим отново за съвременността в Беларус и за това как се твори, как се прави кино, как се пише там. Но сега да поговорим за Ла Сингла с Палома Сапата. Филма днес от 18 часа в кино Одеон. Можете да го гледате. Една много вълнуваща история, поне това, което чета като кратко резюме. Разкажете за вашата героиня, всъщност, която вие откривате години по-късно. Антония Сингла е родена в много беден квартал на Барселона, в ромската общност. Тя оглушава няколко дни след раждането си.
И въпреки това, тя се научава да танцува и да танцува фламенко. Става една от най-добрите танцорки на фламенко в света през 60-те и 70-те години. Сега, или в последствие, тя просто изчезна и филмът проследява нейната история, докато тя отново бива открита. Добре, какво обяснение намирате след години? Как тя успява да се превърне в толкова добра танцорка? Тя е живяла много изолирано. Никой не я е учил да говори. Детството ѝ е било много трудно. И се научава да танцува фламенко от хората около нея. Майка ѝ я учи на ритъма на фламенко с щракане на пръсти, с движения, които момичето може да гледа, така че момичето усеща ритъма вътрешно и сама си брои, за да усети тактовете и ритъма. И когато е на сцената, музикантите просто я следват. Тя води, те я следват. Добре, пак каня зрителите да гледат днес филма. Те ще могат да проследят историята, но все пак кажете няколко думи какво се случва с Ласингла. Как така изчезва? Каква е загадката? This is the mystery that the documentary unfolds. И така филмът проследява историята без да има едно единствено обяснение. Но съвсем накратко, трудно е по това време за една жена, за млада жена, тинейджърка от ромски произход, при това глуха. И документалният филм разказва нейната история. Къде е представен до този момент? Премиерата беше в Солун, в Гърция, в Торонто, в Аквадокс, в Латинска Америка на няколко места. А сега предстои показването му в Лондон и в Сан Себастиан. Предишният ви филм My Name is Rumba, по-предишния само испанско заглавие, не мога да го произнеса, но предимно с музика ли е свързано, са свързани вашите документални филми? Да, аз работих по музикални видеа преди 15 години, преди да започна да се занимавам с документално кино. И това ми даде възможност да развия уменията да работя с музика. А сега използвам музиката като начин да разказвам човешки истории. Успяхте ли да проследите други филми от фестивала София Документал? Ако да, кой филм ви впечатли? Да, успях да видя Родина и много ми хареса. Филмът е много добър. Историята е тежка, трудна. Много силен филм е това. Знаехте ли нещо и какво всъщност достига като информация до вас в Испания за Беларус? Да, разбира се, има информация, но благодарение на фестивалите, на документалните филми, на тези филми, ние разбираме какво реално се случва. Каква е реалността? Добре, темата, която съпровожда София Документал, е не само силата на изкуството,
извън, която носи информация извън информационните емисии. Хана, върху каква тема сега е следващата тема, върху която ще работите в Беларус? Основният проблем за документалистите в Беларус е, че сме много изолирани. Повечето хора просто бягат от Беларус и не се връщат повече. Аз съм работила като журналист и поради този филм телевизионният канал, където работех, вече е недостъпен за мен, така че не мога да правя филми в Беларус. Така че аз съм половин беларус, половин украинка и в момента съм в Украина и мисля за гражданите на Беларус, които се бият на страната на Украина в момента. В момента сте в Украина. В момента живеете в Украина. Да, работих там преди да... Живех там преди да започне войната и след това дойдох тук, но съм в процедурата на завръщане в Украина. В Украина. Същия случай с произхода на Светлана Алексеевич, която пък беше гост тук в България, на фестивала Аполония. Много интересна среща. В момента, вероятно, вие знаете, тя живее в Германия, пише книга за войната. Това ли са и какви са всъщност начините на независимите гласове? Гласове независимо от официоза, от официалната власт, от пропагандата да бъдат чути. Тоест да живеят извън Беларус. За мен е голямото предизвикателство е да говоря за Беларус, след като аз не съм в страната. Когато говоря за филми, ще има очевидно по-малко документални филми. Режисьорите ще предпочитат измислени истории, за да разказват това, което искат да кажат. И да могат да живеят вътре в Беларус, но да достигнат филмите и извън страната. На финала на нашия разговор, вие сте член на журито на София документал, няколко думи за филмите, които участват в конкурса. Това е прекрасна възможност да бъдат показани такива филми. Мислих си за това на предходни фестивали, на които съм участвала. Не съм имала време да го направя, но най-после успях и е действително невероятно. Днес ще гледаме La Singla. Чела съм, слушала съм много за този филм от други фестивали, така че с нетърпение очаквам да говорим по други теми. Много ви благодаря. Много интересни гласове на кинодокументалистиката. Благодаря ви много. А сега се прехвърляме към българското игрално кино и Албена Александрова. Здравейте отново от Варна. Започва нашата среща. Намираме се пред плакатите с лицето на великолепната Меглена Караламбова, която тази година отбелязва свой прекрасен юбилей и която, на която е много неудобно. Цитирам. Меглена, защо ви е неудобно? Ами, защото аз не се имам за киноактриса, а пък ме честват тук на този най-голям наш филмов фестивал, прекрасен, което е много мило, разбира се, но в обкръжението на, примерно, Мария Статулова, която също ще честват, ето го тук пред мен е Иван Бърнев и такива големи звезди, кинозвезди, наистина. Аз се чувствам нелепо, макар че вчера ми направиха една много приятна изненада на откриването. Ме поздравиха с едни мънички откъси от 12 филма, в които съм участвала.
И аз си казах, бе, не е лошо, бе, сега малко, ама те пък много разнообразни бяха. Меглена Гърламбова, която наистина се чувства неудобно след десетки роли в киното, след участие в американски, френски и италиански продукции, участвала в продукции заедно с Катрин Деньов, Ед Харис и Колин Фарел, но на нея и е неудобно в българското кино. Като видя си част от твоите кинороли, спомни ли си абсолютно всички? Да, с изключение на една, от която се чудех откъде е. После сетих, че това беше една много малка роля. Но няма значение. Всичките бяха така приятна изненада. А не на последно място, в конкурсната програма на късометражните филми участваш в главна роля «Проклятието на холандеца». Разкажи малко повече за този филм и автора. Аз не мога да разкажа, защото това не е главна роля моята. Но той беше тогава студент Венци Сариев и чрез една обща наша позната, негова приятелка и колежка, ме помолиха да участвам. Викам, разбира се, аз винаги откликвам на младите хора. И с удоволствие там играх и Ейдго, че сега тук се срещнахме двамата. Неговия филм ще бъде представен и мен ми е много любопитно, защото аз не съм го гледала всъщност. Любопитно ми е да видя какво е станало. Ами това е Меглена Гърламбова, която не е част от киното, а повече от театъра. Продължаваш ли да си го мислиш? Да. Да, аз съм си театрална актриса и там ми е хвърлен пупа, макар че ужасно обичам киното като изкуство и съм голям фен и гледам всичко, което си струва. Ето сега тук на фестивала просто ще дано имам сили да изгледам всичките филми, и документални, и игрални. Много ми е любопитно. Меглена, жива и здрава да си, с цялата ни обич. Бъди с нас още много, много дълго време, а във фестивалната програма ще бъде показан филмът «Татул». Меглена в ролята на Тошка ще я гледаме за честването й на юбилея. Ние продължаваме вече с конкурсната пълнометражна програма. Днес в програмата има два дебютни филма на две авторки и режисьорки. Това са българо-американската продукция «Ароматна липа», в която участват Иван Бърнев и Албена Колева, наши гости днес. Здравейте! А по-късно ще стане дума и за българо-испанската продукция «Васил» с участието на Иван Бърнев. Разкажете ми малко повече за този филм «Ароматна липа». Много дискретно присъства някак като информация, Албена. Ами, това е дебютен филм, пълнометражен, игрален за режисьорката Сиси Денков. Съвсем случайно стана. Тя е българка по происход, бих казала. Иначе, като малко дете още е заминала в Америка, там се образовала, там е учила, там някакси там е нейния свят. Но се връща в България с приятни спомени и решавайки да снима този филм, така разработвайки този сценарий, за който става дума за една група емигранти, бих казала някакси така диаспора в един град в Америка, започна да гледа театрални представления и така попадна на контакта си с мен специално. Може би имало и други предложения за тази роля, може би обсъждала, но така, по-късно, когато разбрах в коя компания точно ще участвам, ми беше много приятно, защото освен на Иван Бърнев, с който сме колеги, приятели и много обичам, участват Тончо Токмакчиев, Рени Врангова, Албена Михова, Йоана Буковска и така. Сега не мога да забравям някой, моля да ме извинят, защото нали, не съм си извадила някакъв списък. Да, точно му казахме го. Да, Мария Бобева. И оттам нататък, когато заминахме в Америка, снимахме някъде около месец и половина. Изключително готин процес. Целият екип и всичко свързано извън нашето участие във филма е американско. Но целият актьорски състав са българи? Почти. Има нали, и други, но да, повечето сме българи. Говори се на български, защото става дума за една българска история там. Да. Но... Ванка, какъв е твоя герой, който попада в българския анклав в Тенеси?
Само искам да добавя и Георги Златарев, и Иван Петрушинов, и Ивчо, за съжаление... Димитров. Да. Те са от групата, които Иво, Мария, Жанет. Също, които живеят в Щатите. Те всъщност така дойдоха в, с по-къс полет до Мемфис, за да снимаме. Моя герой е мигрант и всъщност през очите на моя герой така се разгръща цялата тази история. Ако мога да обобщя, аз няма да разкажа филма, но всъщност така, когато, спомня си, че когато прочетах сценария, доста ме удиви и в първи момент не бях сигурен, че съм разбрал и че съм усетил така диапазона му и силата му, но в един момент, след като поговорихме с режисьорката и особено когато започнахме да снимаме, разбрах всъщност кое му е замисъла, кое му е силата, кое е така. Това е един личен неен филм и става въпрос за поколението, което е отишло там. Имат деца, децата вече ясно, те са вече американци, потеглили са в тази система, нямат никакви проблеми, но за това поколение, което е отишло, да речем, на 30 години, на 40 години, те уж са там, уж са американци, стъпили на американска земя, но очите им са отправени към България и всъщност техният живот продължава в едно такова неестествено състояние между, така, между, така, между България и Щатите и мисля, че това е проблем или как да кажа, едно такова състояние на една голяма маса хора, което разбира се не е заредено само с драматизъм, но и с доста комични ситуации. Нейната идея да беше да се направи комедия. Опита и мисля, че е успешен. Разбира се, всички несъвършенства, които има филма, могат да се отдадат на това, че тя не е снимала филм преди това, нали, не е режисьор, който е с някакъв опит и затова е много чаровно това, което тя е направила, много е лично и мисля, безспорно, че... безспорно, много емоционална тема, много актуална тема, към която винаги поглеждаме с тъга и носталгия. Пожелавам на филма на добър час, да, на тази дебютираща Сиси. Да, премиерата ще бъде на 23 октомври, като ще тръгне по кината от 27 октомври, със сигурност. Да. На добър час на Ароматна липа, а ние оставаме с Иван Бърнев, който също в ролята на емигрант се явява в отбелязания с много престижни награди филм «Васил», българо-испанска копродукция. Няколко думи за Васил. Ами, въпреки, че играе емигрант отново в този филм, така, може да се каже, че общо взето в така, българското кино последните години... Ако има да се играе емигрант, се обаждат на мен, защото имам и други такива филми. Мога да посоча «Стъпки в пясъка» е също един такъв филм, много различен. Васил също е един изключително различен филм, най-малкото не само заради историята, която между другото се е случила по действителна история, която е свързана с бащата на режисьорката Авелина Прат, но... И също... За която също е дебют този филм? Точно така. Авелина Прат, това е дебют. И не само, че е различна историята, но и начинът, по който е подходен. Той е изключително нежен, топъл филм, много деликатен. Там няма много обрати невероятни, но понеже филма, както знаете, тръгна в началото на годината още, му беше премиерата и можах доста така обратна връзка да направя с хора, които са го гледали и всички ми казват, че са щастливи от това, че гледат такъв филм, който е изключително човешки и всички ми казват, отдавна имахме нужда от точно ето такъв филм, който говори за човека, говори на нас, като не ни подценява като зрител, говори изключително човешки, много топло, с, разбира се, с чувство за хумор, даже в Испания, като бяхме, го бяха определили като una комедия, profunda и maravillosa, каквото и да означава това. И режисьорката каза, аз не знаеш, че съм направила комедия, но наистина, вътре заряда е драматичен, но с много, така, с много усмивка. На добър час на Васил и в конкурсната програма. Винаги е много хубаво, когато лични истории са намесени в реализацията на филмите, защото докосват зрителя много по-дълбоко. Благодаря ви, на добър час, а ние продължаваме утре. Шани?
Албена, благодаря за интересните срещи. Очакваме ви и утре, разбира се. Ние тук в студиото, софийска изложба, софийска тема. Всъщност тя хич не е софийска темата. Заглавието на изложбата е Хепи в галерия Структура. И тук сме заедно с Мария Василева, която е галерист. Илиана Атанасова остава с нас, за да ни превежда в разговора с Йохан Густавсон, който е куратор на тази изложба. Радвам се, че сте наши гости. Благодаря ви. Мария, да започнем с вас. Български артисти, български художници са събрани в този проект, но господин Густавсон е куратор. Разкажете как започна тази среща? Тази изложба е част от нашата международна програма, от нашето желание да покажем българското изкуство пред света. Завършихме сезона преди лятото с изложба на художници от Северна Македония. Сега продължаваме с един шведски куратор, базиран от много години в Нидерландия. Имаме голямо желание да и увереност, че това, което през годините се е натрупало като качество и количество, трябва да бъде представено. Все още в света няма идея, че има толкова активна и важна съвременна сцена в България. Познавам Йохан от доста време. Имах удоволствието да видя един негов голям проект, който той прави вече продължение на 5 години в Ротердам, където представя млади холандски художници. Един проект с всяка година с около 90 артисти. Той също така ръководи едно пространство 1646, което се намира в Хага, пространство за резиденции. Опитваме се през една програма на галерия Структура, наречена Арт коридор, да изпращаме български автори на резиденция там, което е също опит да водиме този диалог. Въобще ние смятаме, че тези проекти са важни не само за развитието на артистичната сцена, а въобще за обогатяване на разговора, както обществения, защо не и на политическия разговор. Това са едни стратегически и важни стъпки и усилия от наша страна, в които намираме много смисъл. Самият проект Гореща линия, тъй като изложбата е част от този проект, започна през тази година, благодарение, разбира се, и на помощта на Национален фонд Култура и помощта на един стар познайник тук в София, господин Гауден Цуров, който десетилетия подпомага българското изкуство. Започна в началото на тази година. Идеята на този проект е да каним международни куратори, които са много известни, които имат голям опит да идват в България, да се запознаят с българската сцена най-напред и да направят проект от това. Всъщност, за мен двете части на проекта са много-много важни, еднакво важни, бих казала. Изложбата, която зрителите ще видят, е края на проекта, но всъщност първата част е именно тези срещи и пътувания. Успяхме с Грегор Янсен да посетиме първия куратор, германски куратор, да посетиме много художници, да се срещнеме с много от тях. Сега с Йохан преди лятото пътувахме до Пловдив, посетихме много ателиета. Тези разговори са от голямо значение и за самите художници. Винаги отношението е позитивно. Връзките, които се създават, се надяваме да бъдат надградени в бъдеще, да не свършим само с тази изложба. Може би тези куратори, които виждат разнообразието на сцената, ще продължат да работят с някои от художниците, които са си харесали тук в България. Нека да кажа тук имената на художниците, които участват в експозицията Хепи. Искра Бългоева, Спартак Дерменджиев, Нетко Солаков, Коста Тонев. Всъщност това е финалната подборка на проекта, на тези срещи, за които вие споменахте. Пускаме Милен Апостолов, композитор, който Йохан Густавсон покани специално да създаде музикално произведение, което ще звучи в рамките на изложбата. И докато виждаме и кадри от пространство на галерия Структура, ето сега е момент да включим и професор Густавсон в този разговор, за да ни каже как се спря на тези имена, какво представяте и всъщност Хепи, какво изследвате в
това заглавие. За това заглавие. Когато бях поканен тук, имах възможност да се срещна с тези художници. Харесаха ми творбите на Спартак. За мен те бяха наистина прекрасни. Преди 20 години имаше една изложба «Няма щастливи българи». И за мен това беше много интересно като идея, като изходна позиция. И наскоро прочетох една статия, че 6 от 7 граждани на света се чувстват нещастни, депримирани, несигурни и така нататък. Така че темата е голяма. И като гледам творбите на тези творби, виждам връзката. Така че сега в тази изложба скулптурите, които виждате, красивите портрети, след 20 години всичко е много тъмно, в тъмни краски и всичко гледа в една и съща посока. А сега всичко, което виждаме, са различни индивидуалности, които гледат в различни посоки. Какъв беше подходът? Всъщност това са произведения, създадени специално за този проект в Хепи, в галерия Структура. Или срещайки се с авторите, вие имайки нещо на ум по повод това изследване, си намерихте произведенията, открихте произведенията. Както вече казах, Спартак беше изходната точка и неговата изложба преди 20 години. Имах списък от 30-40 имена на творци, които евентуално биха могли да бъдат включени в изложбата. Но в крайна сметка мисля, че творбите много добре пасват. Виждам и нещо като разговор между творбите, между скулпторите. Кои от другите артисти познавахте? Мария Василева, като спомена, че този проект на гореща линия на галерия Структура е начин българската арт сцена да бъде представена по света и в, конкретно в Европа. Например, Нетко Солаков е едно име, което отдавна е известно на, не само на европейската сцена, да, световно известно факт. Така е. Кои от художниците, от артистите познавахте предварително? Бях тук преди 10 години. За себе си провеждах едно проучване и за институцията, в която работя в Нидерландия. Така че познавах още тогава някои от по-важните имена. Има една прекрасна инициатива тук, наречена Етер. И има връзка с Нидерландия, където живея. Тоест има прекрасна връзка. Така че се запознах с много от творците по този начин. Така че в известен смисъл бях запознат, но сега вече знам много повече. Това, което Мария Василева спомена за начини да бъде представени българските артисти на европейската сцена, вие какви възможности виждате в тази посока? Освен, както вече стана дума, индивидуални представения. Мисля, че е изключително важно да се работи по такива проекти и резидентни контакти, както спомена Мария. Много е важно да се хвърлят мостове и винаги се мисли за следващата година, за следващата изложба или след 5 или след 10 години. Какво може да се направи? Но тези мостове са изключително важни. За мен е като куратор, но и за самите творци. Мария, вие кои присъствия на
българската арт-сцена извън пределите на България. Смятате за много важни, вероятно, присъствието на Венецианското биенале, което вече е постоянно. Но какво друго? Всяко присъствие е важно, наистина. Нищо не може да стане с магическа пръчка. Вече сме се убедили в това. Много възможности бяха пропуснати. Имаше един период, в който други държави бяха отворени да показват национални представения. Това вече е старомодно и не се прави. Така че трябва да търсим някакви други начини. Те са през една много жива, динамична комуникация. И наистина всяка капчица е важна в процеса на интегриране на българските художници в света и резидентните програми, и самостоятелните изложби, но най-вече контактите. Когато няма кой знае каква подкрепа от страна на държавата и няма някаква визия, която е глобална за това как да бъде представена българската култура и специално съвременното изкуство, ние трябва да правим всичко възможно в рамките на това, което ни позволяват нашата практика и нашите финанси и също така, защото всичко е свързано и с средства. Трябва да правим всичко възможно да представяме българската сцена и се учиме много. Учиме се от техния опит, от това как те общуват с управите на града, с големите фондации, като фондация Мондриан, как в Нидерландия е структурирано всичко. Този опит също е важен, за да го привнесем по някакъв начин и тук. Господин Густавсон, на финала на нашия разговор, кои теми ви вълнуват от нашето съвремие, свързани, разбира се, с изкуството, защото, както знаем, съвременното изкуство в голямата си част реагира на глобални проблеми или локални проблеми, но на проблем, свързан с нашата съвременност. Съвременното изкуство винаги отразява обществото и артистите, творците винаги отразяват това, което се случва около тях. Аз лично проявявам голям интерес към основните човешки дилеми, щастие, тъга, музика, филми, театър и понякога те говорят по-добре за отчаянието, любовта, трудностите, пред които сме изправени, секса. Често пъти виждам всичко това представено по един по-директен начин чрез театъра, филма и музиката. В изкуството е малко по-трудно. Не всичко се обсъжда по в такъв директен начин, въпреки че темите присъстват. Аз се радвам, че Йоха не избра някои от модните теми, защото такива има безспорно, насякъде по света. Се спря на една тема, която има много по-дълбоки измерения, като темата за щастието. Посетителите ще видят, че изложбата на пръв поглед изглежда много хепи, но всъщност това е едно малко щастие пред стиснати зъби. Защото постигането на щастието е нещо много, много трудно. Добре, много ви благодаря. Да поканя нашите зрители. Изложбата се открива днес. Изложбата се открива днес в 18 часа. Ще продължи до 28 октомври. Използвам случая да поканя публиката и на следващата ни проява, която е следващата седмица, 28 септември. Показваме в структура Project Room една работа на Надежда Олег Ляхова. Също един изключително интересен проект, който е куриран от Аксиния Пейчева и това е втората част от проекта. Предстоят още две. Добре, благодаря много. Сега отиваме до Пловдив, за да научим за един спектакъл, който днес можете да гледате в Народния театър Иван Вазов. Иначе вчера беше представен в Пловдив в рамките на сцена Кръстопът. На Кръстопът става дума за българска театрална трупа от Торонто, която се нарича Отражение. А иначе спектакъла, който представяте е Вавилонци по Станислав Стратиев. Режисьор е Росица Обрешкова. За всичко това ще ни разкаже сега Влади Сево. Влади, здравей! Здравейте!
Здравейте, днес сме се разположили в двора на Драматичен театър Пловдив, за да ви срещнем с театрали, които идват от много далечна географска точка, но много близко емоционално до България, разбира се. Знаем, че театралните трупи в чужбина много качествено консолидират българските общности там. Имаме съвършен пример в това отношение. Той идва от Торонто, Канада, където от 2018 година съществува театър Отражение. Неговия ръководител е при нас, но преди това ще се срещнем отново с Росица Обрешкова, която като професионалист се занимава с постановки на този театър в последно време. Или колко е това последно време, вие ще кажете. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно. Вълнението е голямо, тъй като вчера ние имахме шанса да играем на сцена на Мастера, на сцена Стефан Данилов на фестивала, сцена на Кръстопът. И сега след 5-10 минути тръгваме спешно за София, тъй като там ни очаква нашето следващо представление. Да, вие сте тук на своеобразно турне, което включва няколко дестинации. Много, да. Също аз искам малко да върна към вашия въпрос. Това е моето първо отразяване в Отражението в Канада. Това е моя лична кауза. Така, приех я много при сърце, не толкова професионално, колкото наистина като човешки, тъй като аз загубих моя брат. Той живя много дълги години в Южна Африка. И аз знам какво изпитват тези хора. Знам какво означава за тях България. Знам какво означава връзката им с България. Знам какво означава дори една народна песен, чута през океана. Така че за мен това наистина беше едно прекрасно преживяване, което те ми подариха. И се радвам, че всъщност ние някакси връщаме жеста, когато ги каним и на сцена на Кръстопът. Изключителни благодарности към директора на Народния театър Васил Василев, който всъщност е наш домакин до вечера и прави този жест наистина към тези хора. Много ми се ще да представя до мене наистина. То е сърцето, мускула, тичащия вятър на този театър. Това, което те са направили там, е изумително. Вие не можете да си представите за какво говорим. Ние говорим за тези хора със собствените си ръце, особено той, който почти спи в театъра. Всъщност в една църква, в подножието на една църква са направили театър. Те сами са правят сцената, боядисват, носят декори, направили са си озвучаване, звук, купиха си последно, нали, той се похвали, че си я купи в автобус, с който сега явно ще обикалят и Канада, освен България. Това е Веселин Монев, наистина мой сърдечен вече приятел. Господин Монев, като сърдечен приятел и на Росица Обрешкова и на България, знаем, че българска драматургия поставяте основно във вашия театър, така ли е? Да. Да, нашата цел е да поставяме само български автори, българска драматургия и да каним само български режисьори. Такива изявени режисьори, като Росица Обрешкова, при нас е бил Елин Рахнев, Симеон Димитров. Това е основното. В едно предишно интервю на госпожа Обрешкова аз чух една много хубава нейна фраза, много ми хареса. Ние правим България по-голяма. Целта ни е да именно българската драматургия да се чува там, зад океана. Доколкото знаем, чрез ваш спектакъл българска драматургия е стигнала дори до Бродуей. Ще разкажете ли за това? Да, беше. Стана една пиеса на Елин Рахнев «Тест», която той преработи специално за нас, да я направи за син и майка, а не за баща и син, както е в оригинала. Тая пиеса беше преведена и се игра в Нью-Йорк на един фестивал, който наистина заговориха. И там заговориха, между другото, основно именно за Елин Рахнев, колко добър драматург е. Това е нашата цел. Това е нашата цел, е да караме младите хора да влизат в театър и да говорят български. Наистина, играете ли такава роля за превръщане на българската диаспора в истинска общност? Разбира се, защото нашите театрални представления не са просто дошъл човека на театър, си отишъл. Те остават след театъра. Ние пием по чаша вино. Те се срещат. Има хора, които не са срещали с месеци и се виждат на театъра. Това е прекрасно. Просто общуването с хората. Аз наистина съм много благодарен на сцената на Кръстопът, че ни дадоха тая възможност и ни направиха част от фестивала. Една прекрасна публика и нещо прекрасно. Още веднъж искам наистина да благодаря на Народния театър, че доказа още веднъж, че е народен и ни даде възможност да играем на така голяма сцена. За нас е голяма чест. Благодаря ви.
Загадна може би Росица Обрешкова в това, че наистина с изключителен ентусиазъм тази трупа гради всичко. Има, понякога има програми, които в други трупи в Европа, да речем, подпомагат гостуването на професионални режисьори, но в случая те сами правят всичко, сами финансират всичко, ако щете. Много е забавно, че всъщност аз кандидатствах в Национален фонд култура, който ми отказа да ме финансира да замина за там, с думите, че всъщност това не била ясна целта на заданието, но това няма значение. Всъщност целта беше наистина да не губим връзка. Разберете, това е много фин, много тънък, много магичен мост, който и от наша страна, както, защото от тях на то е ясен. Те винаги са с съзнанието си в България. Въпросът е ние да не ги загърбваме, ние да не казваме, и те там са отишли и живеят по-добре. Не бе, хора, те наистина живеят с болка в сърцето си, защото тая България там е с друг обем. Кога ще бъде представлението? До вечера в Народния театър? Какви още представления предстоят? Ще бъдем до вечера в Народния театър, камерна сцена на четвъртия етаж. И оттам това не е последното представление в София. И предстои Тополовград на 22-ри Вавилонци, на 23-ти не за телефон. Вавилонците на Станислав Стратиев са в Народния театър днес. Така че заповядайте, театър Отражение от Канада с ръководител Веселин Монев и режисьор на спектакъла Росица Обрешкова. Благодаря на Влади Селов и неговите събеседници с покана за тази вечер. А до 2 октомври в градината Кристал може да бъде разгледана фотографската изложба В търсене на звука. Нейн автор е Асен Великов. Изложбата е в търсене на звука и пълта на нашето артистично сътрудничество с етно фотографа Асен Великов и е реализиране от нашето сдружение Национален център за алтернативна комуникация Ние ви чуваме. Сдружението е юридическо лице на специализирания сайт Ние ви чуваме, който съществува от 2009 година. Създадох го по време на следването в специална журналистика като необходимост от платформа, която да покрива потребностите от специализирана информация, свързана с хората, които не чуват, видовите слухова загуба и комуникация с нечуващи. През миналата година, заедно с фотографа Асен Великов, ние заснехме една музикална фотосесия, която е поредица от 5 сесии с 5 фолклорни музикални инструменти. В последно време много се говори за това, че българският фолклор има изключително терапевтично въздействие върху определени органи и системи в човешкото тяло. Не се интересуваше особено по какъв начин българската музика влияе на акустичните слухови нерви при хора, които чуват частично или напълно. Сега това, което е важно да се отбележи в случая, че хората, които не чуват, това, което ги обединява, е обстоятелството, че пред тях звукът не достига по акустичен път. И правилно, коректно се наричат нечуващи. Звукът от различните музикални инструменти в момента на тяхното звучене беше опит тези нечуващи да усетят какво има в собствената им тишина, не само това, но да тестват собствените си усещания на звук и ритъм при непосредствен допир до музикалния инструмент, до изпълнителя с техническо средство или без техническо средство. Получихме много позитивна обратна връзка, както от участниците, така и от музикантите, които дариха време, талант и възможности, за да се получи тези фотосети и тази фотоизложба. Изказваме голяма благодарност на музикантите от държавия фолклорния ансамбъл Филип Кутев, които наживо предложиха тези възможности, за да могат нечуващите хора да усетят как точно звучат различните музикални инструменти. Техните впечатления бяха изключително позитивни и благотворни и споделиха с нас в последствие, че начинът, по който усещат звучението на музиката на живо, им дава много по-различна представа от начинът, по който усещат вибрациите през техниката. Ние се надяваме, че тази инициатива, наречена В търсене на звука, както изложбата, може да постави началото на поредица от други музикални експерименти с звук и ритъм, чрез които повече, все повече нечуващи хора с различна слухова загуба не се включват да тестват своите акустични възможности. И
И още една изложба на финала на нашето предаване на Калина Христова в галерия Доза. Изложбата е озаглавена Shameless. Но преди да видите репортажа на Даниела Лалова, ви пожелавам хубав и успешен ден. Бъдете и утре в празничния ден с Култура БГ и Димитър Стоянович. Shameless е заглавието на най-новата самостоятелна изложба на художничката Калина Христова. В нея тя предизвиква себе си и се отклонява от предишните си творби. Тук тя изразява своите виждания не чрез портрети, а с метафорични представения на някои предизвикателства, пред които са изправени съвременните жени. Същите, пред които са били изправени и жените преди близо век. В тази изложба си поставих лично творческо предизвикателство да обърна временно гръб на портретуването в моите творби, което винаги ме е вълнувало и човешката емоция, изразена на човешкото лице, винаги е била в фокус в творбите ми. Но този път реших да се разгранича от това и да синтезирам работите си в един много изчистен вид. Нещо, което ми се иска да споделя, че наистина използвах и обекти, което започнах да правя и в предишните си две изложби, да включвам инсталационни моменти в експозициите, които правя. Но тук работих и с друг колега и приятел, с Павлина Захова, която ми помогна за дизайна на пространството и направи фотографския кадър, който е част от експозицията и също така репрезентира моето лично участие и мисия, бих казала, в темата. Публиката беше много млада и нещото, което исках да постигна, е не да предизвикам скандална и бурна реакция, а емоционална такава. Не бих определила изложбата като феминистка. Тя наистина е по-скоро призив към това да се замислим дали етикетите, стигмите, които носим от миналото си и свободите, за които жените толкова дълго време са се борили, са все още един нерешен в днешно време проблем, който не само трябва да дискутираме, а трябва да намерим начин да разрешим, защото това определение на старата мома и текстовете, които ползвам в изложбата, стиховете на Далчев, има и други стихове на български поети, които също някак описват и правят портрет на старата мома, са много, много интересни препратки към миналото ни, които се оказва, че са все още актуално вкоренени в мисленето на съвременния българин. Изложбата Shameless може да бъде разгледана до 1 октомври.